45 годишен, той на 24 мале. Вкара го в лайното и после ще му го даде на мене. Може би работи. Ама колко време се бахте заедно? Колко време бяхте заедно? Мъжи ми не мога да го разбира, че е педарас. Зато и не му ставаше и го карам. Ама той сигурно отива да го ебат по хотелите и после идва така му става пишката, идва ебе тебе, ма 100%. Абе, не знам, Гени, кога става, викам, кога става, мъжа ми вика, корема ма боли, чука ма, по едно време спира. Да не е бременен, ма. Да не е бременен, да ражда. Ебе, едното му младо закара го, имаше болки, доктора вика, трябва да го изкупим. А потом го боляло от друго, че е искал да думкал мъжко дупи. Оле, не мога тази намаки. Ама виж, те педерасите са хубаво нещо, ма. Ама виж, не е смешно и аз не знам как търся проблема, някой да ми помогне, мъжа ми 5 години. Това не е проблем, оставаш го и търсиш си жена. Що не станеш една лесбийка, ма? Как ще стана лесбийка? Аз не съм думка. Така стари виснали путища. Много е хубаво. Ебе, аз ти споделя мъката тук душа. Ма стани ти лесбийка, щом той е станал педерас, стани ти една лесбийка. Аз съм нормална циганка, жена съм. Ето, това не е проблем да станеш каквато си искаш. Ебе, удари си. Отивам там, удари си отпреди такова, нали знаеш, топчета. Казвам, Гени, за кой ги удръж тия работи? На паста за зъби зима, слушай, сега направи си топчета, Гени. Ряза си отпреди, слага ги. Някой да записва това. Ама този го кара, дядкото, дя Христо се казва. Да му разшири дупката повече, сигурно. Казвам на дето, дядото ми идва на мен и ми вика, Мънка, как си душа, вика, чакам за козите ми, вика. Така. Какви кози чакаш, бе, чакаш моя пърч. Ой, бе са тоя. Пърча ми чака, моя пърч чака, Гени, какво става? Моя комшо спи с мъжа ми. Казвам на мъжа ми да дойда. Много ли се ебаха? Ебаха ли са много или? Виж сега какво става, отивам горе да събирам шишарки за подпалка. Вращам го горе 5 часа за дърва, няма го още, какво става, Гени? Боксерките ги няма. Къде са ти гащите, корема, ма боля, хвърли ги, вика. Някой да лайфа, моля ви са. После да ми спрачат лайфа по Инстаграм. Корема го заболя, казва Гени. Викам секрета боли, корема ли, къде са гащиките ги няма? Гащиките прави ли си клизми? Слушай, 5 лева давам за боксерките, Гени, пари за хляб, поделям за него. По едно време чом на дървото горе на гората, ко става, Гени, гащиките там. Дядото му с козата чака. На гората. Дядото да видиш. Аз помислях при пана дядото, гледам мъжа ми върху него. Направо надупи. Мали, това е грях, ма. Направо е грях. Разболях се, Гени, направо не знам, викам, Гени, какво става тук, Гени, на чужбината, проблеми на България. Взимаш ли някакви хапчета така за успокоение, не пиш ли хапче? Ако ти покажа, днеска бях на кардиолог. Слушай, сега мъжи ми взима някакви хапчета, не знам, си мажи си пениса, вика, боли му, жулих са. А пък той си мажи нещо. Не знам какви са тия работи, Гени. Казва, не мога да спа с тебе, вика, имам проблеми, ожулик се казва, от гащиките. Ебе, му купувам оригинални гащики, му купувам българска материал, не е турски материал. Не мога да... Чакаш да пофърля от лайва ти, не мога да издържа просто. Аз имам проблеми, никакво ще... Хора, не можах, смисъл не можах, опитах се да я слушам, Гени ми вика, не знам какво се случва, това беше, не знам каква беше тази жена, откъде е ми. Защо свали, бе, та беше яка, вика. Не мога. Май пак изпрати заявка, я чакайте. Споделяйте лайфа, май. Ето, пак изпрати заявка. Защо тук манара нямаш и ти? Манета... Ниде така, бе, Гени. Много стари дядовци искат да идват на лайфа ми да се ебем. Остави дядовците, дай да решим проблема сега, Гени, виж какво става, Гени. Какво сега? Ама виж, кой е по-голям педерас сега? Твоя мъж ли е по-голям педерас или другия?
Слушай сега, от 5 години не мога да го разбирам, че Гени така е. Не реагира на жената, на мен. За 5 години те лъжа, той се бе тайно. Корема го боли, разстройство, има ожулен, билмем не. Абе, казвам на него, бе млади сми, бе, джанам, аз съм на 33 години, казвам, мъже ми на 34, ко става Гени, тук викам. А па той пък казва на мен, жена ми пандасит майче, имам хернията, закара го на доктора, изкара ма вънка от стаята, доктора ми се смей. И мисли, че аз знам, и аз не знам, па Гени, ко става. Отивам за дърва, казва, па Гени, ко става на дупи човека? Човека ми вика, чакам козити, комшията. Видя ли спермата така? Пастата за зъби. Боба свърши всичко, зима употребява ги тия работи, къде ги слага Гени, отпреди направи, чувал направи, ги направи. Белядата ми казвам на хуя. Казвам хуя ти да изсъхне, бял ден да не видиш, дето така ма направи, казвам. И аз съм млада, как му цялото. За ти пак отива да се ебе, какво прави се? Не, събрах му багажите. При дядото милионер, за който Гени, дядото... Оле, той за парите, мама. Алката му обърна дядото. Какво да ти казвам, Гени, паста за зъби, всичко свършва, нищо. Више калма да казвам. Не мога. Всички да записват. Защо не пуснеш камерата, ма? Какво да пускам, ако ми гледаш лицето, цял ден плаче, знаеш ли колко гадно на една жена може 5 години Гени да дава хуя на друг Гени. Аз казвам... Защо си дава хуя, нали? Ти празнеш ли го хубаво по 2-3 пъти на вечер? Празнеш ли го? Приказваш по 3 часа направо, от го правя човека. А смучиш ли го така? Как трябва? Събужда се човека, казва, не мога, корема ма боли. Ана с дядото корема не го боли, казва. Ко става Гени, тук не знам. Оле. По-добре с жената беше ми изневери, отколкото с дядо ви може да... Ти като го лапаше така на мъжа ти, като го лапаше, ставаше ли му писката? Не мога да го лапам. Това е проблема, не мога, защото сливици имам. Оле. Ма той затова те е сменил, ти не му лапаш пишундрата, ма. Направо го фанах на престъпления, направо как дядото фаща дървото, го надупи и мъжи ми го думка направо. Диария зелена направо, знаеш ли го зелено? Оле, тази навъки. Възможно е. А с кондом ли го е, с кондом? Слушай, няма кондом, ми идва вкъщи, вика, жена ми, имам разстройство, викам да фърляш тия гащики, няма да ги перам. Гнусма на пираната. Той вика, няма разстройство. Казвам, чума да те иде бял ден да не видиш. Чума, вика да те иде. И бал си дядото и на гащиките има бели вълни. Казвам, колко пари му даваше, докато го еба, колко пари му даде он? Не му дава пари, бе, той просто стана такъв гей, бе. На гащиките има бяла вълна на мири. Това не е гей. Гейовете се ебат за пари, той е педерас. Казвам на него, Гени, ко става тия кози, откъде дойдоха тия косми на гащиките? Каза, от козите, Гени, от козите. От козата, какво ще прави на гащиката, вътре има бяла вълна кадрава, казвам. Те ще направо, казвам. Имаш ли така капки? Имаш ли капки от бебето? Нещо жълто имаш и миришеше ужасно. Леле, и само на главичката му доматини шурупки остана. Аз помислих, че кърви му ударил. От семки. Не, домати, шурупки, дятяри, люспичи останаха там и ми вика жена ми, имам разстройство, казва. Казвам, чума да ти удари в главата, бял ден да не видиш с мъж ми изневери с комшията с този път. Бели, нали му изправя белято? С какво му го изправя? Печката ги загорях, направо ги запалях. Много хубаво направи. Няма да переш такива гащи. Не пират и миришат направо. Получих сърцевини, чумата да го иде, хуя му да изсъхне, то черен хуй просто бял ден да не види. Диария направо зелена, диария на сръв. Колко голяма пишката, голям ли матрахул има твоя? Голям, беля да го удари, да му изсъхне. И отиде го даде на педераза. Ако се върне вала, ще го реже на парчета, ще го пързе, ще му го дам да го идеш, убийство ще направи за него. Убийство? Тази нова кефи не мога. Ма не дей да правиш убийство, ще отиваш на Сливенския затвор, там къде са минджите уния с големите путки. Ще вкарват на затвора, не дей правиш убийство за него. Искам да се разбереш по кроткия начин с него.
Виж малко, на мене за рождения ден Гени подарък нищо не взима. Гени на дядото Гени подарък парфюм му взима, душа, гело за тяло, а за мен Колан, със купи му колан. с сапун си къпе, със свински сапун ми кара Гени да си къпа, пък на дядото да видиш какви работи поръча. Намерих на джоба му касовите бележки на иконта, каза. Майко, колко пари даде? Колко пари? 200 лева. Дядото толкова хубаво мирише. Казвам, дядо, много хубаво миришеш. Той каза, оди кон, Чедо. Чедо ли? Ортакино, бял ден да не видиш. Мъже ми взима. Семейството ми разби. Споделяйте лайфа, какво ще ви убие? И запитвайте. Резил направо, само лахна макара да ям. Зели, лахна, трошия. А пък на човека Гени... С какво това зелема? Шутлу шах ям. Не знам на български как се казва. Шухлу какво? Шутлу шах само ми дава да ям. Ма не знам какво. Аз шухлушах. А пък на него на джобата Гени банан му кара, пастички му кара, луканка. Вика, мамичката ти просто ще ям. Трошия се казва на български, трошия. Да, не знам много да хуртувам български, Гени, ще извиняваш. Няма проблем. И аз ходя на чужбината да работя, Гени. Има нещо си като 71 пръдна нещо. Пардяли се? Не, слушай, корема ми от нерви куркори. Не мога да се... На чужбината работя, остави го тук да гледа децата, като съм прибирал, врата му смукан. За какво така казва, щършил ми удари. Щършил ми удари. Насякъде червено. На татус написал тук на кръка му. Неговата буква с моята буква се спадва, хатали. А пък чувам го съобщение. Пише на месенджера Гени, какво става? Казвам на дядото, каза хатали, ще те блокирам, миличко. И аз казвам, мене ли ще блокират? Казвам, Гени, какво става тук направо? Трагедия направо, дърчак да... Аз да харесал повече от тебе и сега иска да те блокирва на месенджера ли ма? Да. Къде да те блокирва? Дядото ме заплашва, вика, няма да наразделяш, вика, от 5 години, вика, ма думка, моята любов. Майко, 5 години, как не го фана за тия 5 години? И за който съм тъпа, просто не разбирам какво ми... На чужбината Гени ради, аз не мога да го разбира, какво става тук на България, Гени. Оле, ти какво работеше на чужбината? На чужбината работя, кефе продавам. Кафе, браво, това е много хубаво, хубав бизнес имаш. Той защото остави сега. Защото при педерас. Ана, нали ти казвам, 3 дена става за дърва, викаш отива, никой път за дърва не отиде. Отива за дърва, пащам го на гората. Викам, то мъж става 2 часа, още го няма, викам, коне да не го обърна, викам, да умрял мъжа ми. Чувам за шишарки, гледам дядото, хванал се за... Дали има хубаво пишка, не може да умира така. Хванал се за дървото, дядото. На дядото мадята розови висят надолу. Мъжа ми го надупал така главата му надолу и го пляска яката. Какво става тук, Гени, като го видях направо? Инфаркт да получа направо. Отеха ли сте шаците в нова, на педалата шаците? И му викам, Пенчо, белятата удари Пенчо, чума. И той не ми обръща внимание, продължава човека. Не спира, продължаваше без да спира го думка и като магари овкаше овцата там. То дядо. Като магари овкаше. Ама он е педала голям буклук. Щом не му дава пари буклук. Той не иска пари, той иска само да го думка. Любов? Да. Ма как си иска любов от педала, ма? Думка го само. И направо ти казвам, зелена разстройства, направо само... Чумата да го иде за Коледа подаръка ми, това беше. Добре, пастички, слагаме се кацал дядо си, че имам тук да кацал много хора и пак ще се чувам. Хубава душа. Благодаря ти за такова за рецепката. Айде, лека вечер. Снимахте, Господ ще ви бие, само да сте снимали да ми пращате на Инстаграм. Инстаграма ми е превъзчителката с 2 така. Който е снимал, иска да му го спрати по Инстаграм. Превъзчителката с 2 Накрая. Я да видим кой сега е ти заявка.
Я да видим сега. Пак някаква жена иска да се качи.